Okay, guys, it's difficult now, okay, but thank you so much. I really appreciate your effort, okay, your commitment from the first day. The last season, not only this season, okay, the last season, the different, okay, overcome the different difficulties, and this season, everyone from the first day saying this is possible. And remember, today is possible. Change the fucking number in the ball. Аз съм горд, че съм част от този отбор. Горд съм, че съм капитан на този отбор. Горд съм, че писахме история заедно. Смятам, че цялата сила общност го заслужаваше не само тази година, но през тези години на страдание. Те бяха пътеводната звезда за този клуб. Те дадоха светлина в тунела, те показаха пример за цяло едно общество, как се спасява клуб, как се спасява нещо, което е на сърце. Аз лично искам да им благодаря. Искам да кажа, че съм горд, че съм левскар, че съм горд от историята на този клуб.